повдигнаха обвинение на собственика на балона, от който беше извършен фаталния скок с парашут край Ботевград вчера, при който мъж загина, а друг е в тежко състояние в болница. Прокуратурата обяви, че ще иска постоянен арест за Веселин Христов. Той е бил пъти осъждан за различни престъпления. А оцелелият при инцидента парашутист е известен екстремен спортист. Какво е състоянието му? И още за разследването ще научим сега от Стефан Борисов. Добър вечер! Добър вечер. Състоянието на 37-годишния мъж е стабилно, но все още той остава с опасност за живота. През нощта той е претърпял операция на гръбначния стълб, а днес от прокуратурата повдигнаха обвинения на собственика на балона за причиняване на смърт по непредпазливост и нанасяне на телесна повреда. Работната версия, към която се придържат в момента разследващите, е, че причината на инцидента е ниската височина, от която е извършен скока на двамата парашутисти. Подробностите следват сега. Полетите с балон край Ботевград са проверявани последно на 13 октомври от Гражданската въздухоплавателна администрация. Установено е, че балонът е без лиценз. Въпреки това полет е имал на 14, 15, 16 и в дните до 22 октомври показва Facebook профила на собственика му Веселин Христов. Теодор Тошев е член на Българския национален парашутен клуб и познава двамата парашутисти, един от които загина край Ботевград. Подготвени бяха със съответния лиценз, който е необходим. Но балонът не е имал. Всеки парашутист преди да скочи преминава през обучение. Всяка една стъпка от момента, в който се каже, че конкретният човек ще изпълни парашутен скок, до момента, в който този човек се е прибрал вече при останалите парашутисти, е предварително регламентирана. Ние сме като шофьорите, имаме лицензи, категории А, Б, С и Д. Всяка категория показва каква е подготовката на парашутиста, а за да се изпълнява бейсджъмпинг или скачане от сгради, балони, мостове и скали, са нужни над 300 скока. Там се скача от много ниска височина. Поне за мен това е невероятно опасно. Поне официалните школи за бейс, каквито има по света, при нас няма, изискват минимум лиценз С. По думите му, придобиването на тази категория не гарантира, че парашутиста е подготвен за такъв тип екстремни скачания. Един парашутист, придобивайки току-що лиценз С, той е навлязал в парашутизма, но не е най-добрия. Парашутът е устроен при проблем или при ниска височина да се отвори резервен, но експерти посочват, че при бейсджъмпинга самите спортисти неутрализират защитите да се отварят на по-ниска височина. По данни на прокуратурата, една от причините е точно ниската височина, от която са скочили. Данните са ни, че са скочили заедно. Пострадалото лице, което се намира в столично болнично заведение, е успял да разтвори парашута и да се приземи, а другото лице просто е паднало, без да навреме да разтвори парашута. Собственикът на балона прекара нощта в ареста. Той е задържан за 72 часа. Прокуратурата иска задържането му под стража. Тъй като същия е без лиценз, без удостоверение за правоспособност, такова каквото се изисква по закон, му е предявено обвинение за настъпила смърт на едно лице и телесна повреда на друго лице. Според адвоката на собственика на балона, той не е участвал в организацията на скоковете. Неговата дейност е единствено само да управлява балона. И този, който организира вече скачването самия парашут, трябва да си носи отговорността. Веселин Христов е осъждан 5 пъти за притежание на наркотици, кражби и причиняване на катастрофи. За BTV новините, Стефан Борисов.